Сега ще ви споделим как да защитите допълнително Facebook акаунт си с едно приложение. Първо трябва да изтеглите приложението Google Authenticator. Влизаме в Facebook, трите черти, избираме Settings and Privacy, тук маркираме Settings, влизаме на Account Center, избираме Password and Security, Two-Factor Authentication и избирате първото, което е Authentication App, избираме Next, натискаме върху Copy Key, даваме Next, отваряме Google Authenticator, добавяме нов Setup Key, Facebook, натискаме два пъти върху екрана, за да поставим ключа, като натиснем един път върху него, ние го копираме. Връщаме се в Facebook, даваме Next, пак маркираме два пъти, за да изберем Постави, даваме Next и двуфакторната защита на телефона ни е активна. Пазете си приложението и кода в него и никога не ги изтривите, защото това е вашия ключ за достъп към Facebook.